Здравейте на всички приятели! Преди малко споделих един клип с вас за едно младо семейство, което е тежко болно. Имат две малки дечица, които са болни. Тук в квартал Захарна фабрика многократно е разговаряно, както казах вече, споменах, с кметът на район Връбница, да им е дадено жилище. Дадено е някакво уж жилище, което беше, виждате в предния клип за какво става въпрос, какво жилище им е дал. Младото семейство са изтеглили много кредити, те са пенсионери по болест, кредити, работили, мъчили се да си съберат парички, да изкрапат поне едната стая, която виждате тук в момента снимам, кое е снимано, виждате, което е измазан, ето, да си стегнат колкото могат, едната стая поне докато могат, доколкото могат да стегнат, купили си врата, виждате, стегнали си тавана, доколкото може, измазали са едната стена, виждате, ето я. Обаче кметът на район Връбница реши, че това младо семейство трябва да бъде изхвърлено на улицата с болните си деца, че не заслужават да живеят в това жилище и остават на улицата. Кметът ги гони от жилището, защото са си започнали някакъв ремонт, вложили са пари, труд в жилището, да могат да го направят обитаемо за хора с тежко болно здравословно състояние. Виждате в какви условия. Ето това е втората стая, която ви казах, че съм ви качил. Виждате в какви условия се налага да живеят и въпреки тези условия, тези хора живеят тук, ето в тази стая. Започнали са някакъв ремонт на нея, освежаване, закупили си врата, започнали са някакви замазки да правят, по таваните са си оправили, правили са ремонти, виждате, теглили са кредити, работили са, просили са, каквото се казва, помощ. И кмета ги гони от въпросното жилище. Тези хора остават на улицата. Моля ви, споделете го във Фейсбук, да видят какво се случва в 21 век с младите хора, как остават на улицата. И после казват защо. Защо ромите просят? Защо ромите са на улицата? Защо спът по шахтите? И защо се налага да си посягат на живота? Младото семейство заплашва, че ще сложи край на живота си. Искат да се самозапалят пред президентството, за да им бъде обърнато внимание, да им бъде дадено жилище. Не знам, до там трябва да се стигне в 21 век човек да се самозапали за жилище, защото не иска да живее, не може да живее на улицата. Моля ви, помогнете и споделете клипът. Нека да помогнем на едно младо българско семейство да останат с дом, покрив, да излучат децата си, да пораснат с покрив в нормална среда, а не по улицата, просейки. Моля ви, помогнете и споделете клипът. Благодаря. Очакваме най-малкото, това може да направите за тях.